Следващите два проекта, които ще ви покажем, са от Бургас. Тези два автомобила на Paint Car Detailing Бургас са нашите партньори. Това е последният ни проект, който направихме на колегата също от Paint Car Detailing Бургас. Тук му добавихме броня Style G30. Тук имаме едни малко по-особени джанти, които не са от нас. Интериора на автомобила също е изцяло осветен в същия цвят като екстериора на колата. Ето ги момчетата от Paint Car Detailing Бургас, Мохамед и Никито. Това е на Никито автомобила, който сме тунинговали цялостно, като тук се придържаме към F10 визия, единственото, което е с визия на G30 е предната броня. Докато на Мохамед автомобила вече за няколко пъти го тунинговаме, вече е почти изцяло сме превърнат в G30 с стопове, с задната част, с броня, с дифузор, който е с стоп F1 и цялата предница с калници, фарове, брони и така нататък. Колата е абсолютно преобразена, като това е последния и четвърти или пети цвят вече на автомобила, не съм сигурен. Тук също имаме интериорен тунинг доста, имаме тунинг волан, имаме мултимедия, имаме също и дигитално табло, на което скоро ще му направим апдейтите за 2024 година, абсолютно безплатно. Тук при този автомобил, освен екстериорен, освен интериорен тунинг, имаме добавен и малко силов тунинг. Тук има един интейк, който е специално за този мотор и за този двигател. Интейка е немски от тази Technics, директно внесен от нас.